Здравейте, приятели! Добре дошли отново в каналът на Кико. В днешното видео ще поговорим, може би всеки е имал такъв проблем, когато определена игра или приложение не иска да се актуализира в Google Play Store. Какво да направим в такъв случай? Днес ще ви покажа. Затова започваме, приятели, и за всички онези, които все още са пропуснали да се абонират за моя канал, сега е момента и може да го направите, като, разбира се, ако желаете, натиснете камбанката, така ще сте информирани винаги, когато пускам нови видеа в канала си. Започваме, приятели. Значи, първото, което трябва да направим, е да влезем в настройки. Сега слезте надолу и потърсете приложение и влезте вътре. Като тук натискаме управление на приложенията. Сега натиснете върху търсачката и напишете Play. И след като ви се покаже Google Play магазина, натискате върху него. Като сега тук влезте в памет и сега натиснете тук долу изчисти данни. И сега тук натискаме върху изчисти всички данни и сега натиснете ОК. Сега се върнете наобратно. Сега влезте в Google Play сервиза и направете същото. Сега натиснете ОК и изчистете всички данни и кеш на приложението. И пробайте. Ако това не ви помогне, ще върнем един път наобратно. Тогава влезте пак отново в Google Play магазина и тук натиснете върху разрешение на приложенията. Като тук трябва да дадем всички разрешения на това приложение. Дайте разрешаване. Сега върнете един път наобратно. Натиснете на место приложение. Дайте докато се използва. Сега върнете наобратно и евентуално, ако тук останат още и пише, че трябва да дадете разрешение, ги дайте. Ако не, излезте. Друго, което може да направим, ако все още не се актуализират приложенията, влезте в деинсталиране на Google Play магазина и сега потвърдете, като по този начин ще върнете приложението в фабрични настройки. Но не се притеснявайте, при следващото влизане в магазина той ще се актуализира сам и, разбира се, по този начин може да започне да работи нормално и да се актуализират всички приложения и игри. Ако все още продължавате да имате проблем с актуализирането на приложения или игри, тогава излезте, върнете се обратно в настройки и потърсете профили, синхронизация, влезте вътре, слезте надолу и потърсете Google профил и натиснете върху него. Сега натиснете върху още и после натиснете върху премахване на профила или ако деактивирате, активирайте наново, но преди да направите тази операция, трябва да сте сигурни, че си знаете имейл адреса и паролата, за да може да не загубите профила си и да нямате проблеми после при влизане. Ако смятате, че ви е било полезно видеото, оставете по един лайк. Ако желаете, последвайте каналът ми и пишете отдолу в коментарите дали са се получили нещата при вас. Чао, до скоро!